Айде да видим дали тая маска маха бръчки. Любимата ми марка за грижа за кожата Бип са пуснали гъми маски, каквото и да значи това, айде да ги пробваме. Пише, че са по-специални от други маски, защото материята е микрофибърна, която не оставя въздух между маската и кожата и продуктите се освояват доста по-бързо и по-добре. Все едно пипам мляко, ама такова пресечено. Всичко в името на красотата. Маската си я купих лично, защото ми казаха, че е като гъба за бръчки и ако си я сложа ден преди някакво събитие, кожата ми ще бъде невероятна. Оставих я 20 минути да подейства. Минаха 20 минути и айде да видим дали тая маска маха бръчки. Или както казаха, гъба за бръчки. Аз бръчки по цялото лице нямам, да, така е. Обаче, понеже съм със супер суха кожа, ето тук на челото ми се появяват линии от сухота. Буквално се едно изглеждат понякога като бръчки, статични, не супер дълбоки. Но въпреки това, в момента челото е абсолютно равно и всички го виждаме. Ако ви предстои важно събитие, със сигурност трябва да си направите тази маска на предната вечер. В сайта на kokos.bg има цяла кутия с няколко маски. Ако се ползват по-често, резултата ще е още по-вау. Пак казвам, няма магическа пръчка за бръчки, разбира се, на света, но има неща, които помагат. Както тази маска, защото това е кожата ми 30 минути по-късно, без да съм нанесла никакъв друг хидратиращ продукт. Маските може да намерите в kokos.bg, продават се както по една, така и няколко в кутия. Има и код за отстъпка K-pop. И отново Абип направиха страхотен продукт.